Здравейте, приятели! Вие с 24/7. Днеска на гости ни е финалиста от Игри на волята 4. Фифо, приятно ми е. Добре дошъл. Добре заварил. Мерси за поканата. Аз ти благодаря за уважението, че дойде. Гледам те и не мога да повярвам. Явно така седиш целогодишно. Буквално. Топ форма. 24/7 съм така. В топ форма. Браво. Ти не изпускаш форма. Буквално. Не можаха да ти изненадат и за All Star. И с малкото преизвестие, което имах, аз казах, аз съм си в топ форма, защо пък не. Колко време ти казах по-рано? Казаха ми за самата идея, че нещо такова ще се случи, примерно, със сигурност нямаше месец. Верно. Със сигурност нямаше месец, но не ми казаха за концепцията на играта. Аз си представях, че ще игра срещу някой човек, който е в момента в сезон 5. И си го представях, примерно, че ще отида и примерно ще играя на някаква капитанска битка и ако човека ме бие, ще има някакви облаги работи. Бургерчета. Да. Ако аз победя, ми казаха, че играя просто е така за удоволствие, за чест и слава. Да. И чак 2-3 дни преди битката ми звъннаха да ми кажат, след 2 дни трябва да си на морето. Нали, набързо трябваше да си оправя нещата. Даже беше, мисля, че и делничен ден, нали, ангажимент, това. Да. Но естествено наредих се така, че да мога да отида и тогава пак ми казаха, че си игра за кеф. Нали, не игра за All Stars или за нещо такова. Казаха ми, човекът срещу който ще играеш, вече тогава ми казаха 2-3 дни по-рано, като ми звънаха, че ще играя срещу не човек от 5 сезона, човек, който не е в сезоните, играе за 6. Викам, добре. Даже малко се разочаровах, викам, Ама за в интерес те видях, защото ти го буташ, той като зацикли с веригите. Да. Ти дайде, момче, давай, играй, за 6 сезон се бориш. Да. И ти наистина тебе ти казах, че играй за чест и слава. Да, в аноса преди играта. Ми беше после, ги виждаш, че те знаеха, че... Знаеха, защото аз изтерих къста клечка, че съм първи, но за мен си беше дългата клечка, защото аз се радвам, че бях първи и че съм първия влезъл в All Stars. Да, абсолютно. И наистина радостта, която изпитах на арената, когато след играта чух, че всъщност печеля покана за All Stars, просто беше супер искрено и то се видя. Да, абсолютно. Иначе другите след мен са знали за какво играят. Мали им е било тръпка, а ти седял и си гледаш само кой ще влиза след тебе. Да, и аз само седя и чакам да видя кой ще дойде в играта в All Stars. Добре, ще говорим за Игри на волята, там мога да говорим много, защото имаше много битки ти. Да. Кажи ми как по-точно се насочи към плуването, спорта, кросфит? Така. На колко години започна? Спорт съм започнал, първия ми спомен е още в детската градина. Родителите ми са ме записали на плуване, имаше в детската градина басейн, буквално басейн, той е някакъв супер малък басейн и плитък, но когато си на 4, 5, 6 годишна възраст, когато те заведат на плуване, то идеята е децата да свикват с водата и да им хареса, а не да се учат да плуват. Да. Така че това нещо точно тогава се е случило, че мен ми е харесала водата. Ние реално тренировката сигурно ме протича, дори не я помня. Скачаме, играеме си, не е било плуване както сега тренировка по плуване, но след това, когато почнах училище, имах желание да почна плуване, понеже в училището, което учих, има басейн. И веднага, още от 8 годишен, от втори клас, понеже в първи клас мисля, че имаше ремонт басейн и не работеше. Даже ме беше много яд, че трябваше да изчакам една година във втори клас да почна плуване. И във втори клас, като почнах плуването, чак до 12 клас, само плуване. А тогава имаше ли състезания? Буквално втори клас, като почнах да тренирам, още от края на втори клас, трети клас, една година след като започнах да тренирам, почнаха състезанията. Абсолютно всяка година. Кажи ми първото състезание, какво направи? Най-първото състезание не го помня, но помня първото ми републиканско първенство. Минал съм през абсолютно всички възрасти на плуването. Първата възраст се казва Златна рибка, може би сега пак се казва така. Да. След това се казва Весел делфин и всяка година така. След това са юноши, младша, старша, младежи, нали? Всяка година отиваш в друга възраст, докато не станеш на 18 и минеш към мъже. Там минал съм през всичките състезания. На година имахме по 2 републикански първенства, отделно турнири, училищни състезания. Вече като станах на 12-13 годишен, може би 14 турнири в чужбина, започнахме да ходим тук наоколо, Сърбия, Македония, Гърция.
Турция. Ама се тръгна като шампион, като първенец или Ами- надграждаше, за да стигнеш до Ами- съвършенство? По републикански първенства никога не съм бил топ шампион, да кажем, винаги съм стал първи. Реално закачах се за медали от време на време, но това да си плувам 10 години подред, както се вижда, ми е помогнало сега много в бъдещето. Да. Когато станах вече на 18 и минах изцяло към мъже, просто реших, че тази отдаденост, която имах към плуването, а то наистина всеки ден, не може да изпускаш тренировка. Не е както сега, примерно решавам, не, искаш плувам, утре няма плувам, ще ходя на кросфит, няма. Там си имаш тренировка, на една тренировка не отидеш ли, става страшно. Ужас. Пловците ще ме разберат. И реших, че тази отдаденост 6 дни в седмицата, която и това време, и тази енергия, която давах в плуването, просто вече е излишна. И насочих това време и енергия към бойните спортове. Браво. И като станах 12 клас на 18 години, започнах бойни спортове, ММА, след това граплинг, след това минах към кикбокс. Там пак, то беше така, колкото спортувам нещо, но всъщност ми се отдаде и започнах да ходя по състезания на тези спортове. Имам медали от турнири по граплинг, както и една вице-републиканска титла по кикбокс, за мъже. Браво. За мъже вече. 75 кг мъже. Това беше 2019 Ти си мисля. пообиколил. Да, и това го правих няколко години, между време плуването си го поддържам. Примерно по веднъж на седмица, две ходих да плувам. Никога не съм спирал с месеци да плувам, защото в студентските години ходих по студентски състезания. След това почнах да работя по работнически състезания. Сега ветерански състезания. Реално всяка година, дори откакто съм спрял да плувам, имам по 2-3 състезания на година. Даже сега повече. Кросфита преди 5 години, случайно, в една зала отидох, случайно разбрах, че има някакво състезание. Аз викам, после се пускам навсякъде, както виждаш. Здравейте, какво правите? Да, някой стане. Идвам. Състезание по какво? Да. Идвам. Можеш да идвам. Чак когато кажа идвам, след това питам, какво ще правим също? Няма проблеми, всичко окей. Какво трябва да правя сега? Да, направих 3 тренировки по кросфит. То беше вътрешно състезание на спортния комплекс, който тренирах тогава. Има много атлети там. Състезанието си става така доста стабилно, да. И 3 тренировки направих и питам тренера, може ли да се пусна на състезанието? Той вика, ама то е само за вътрешни, защото аз съм нов. Викам, може ли, нали? Той вика, ако идваш, ще те пусна. Аз викам, ако ме пуснеш, ще идвам. Вика, добре, давай, 3 тренировки направих, хайде на състезание, аз не знам. Ти си претенирал, човек, 3 тренировки, динозавър си дал. Да, и на това състезание станах 6-ти от, може би, 30-40 човека. Без тренировки. 5 тренировки. Да, 5 може би. И оттам викаме, този спорт ми харесва, този спорт ми кефи. И почнах 2-3 пъти седмицата на кросфит. Не е такова изцяло да зарежа всичко и да почна кросфит. Да. Няколко месеца. Дойде време за квалификации за едно състезание, защото в кросфита има квалификации, да кажем 2-3 месеца преди дадено състезание имаш квалификации, които са онлайн. Записваш видеа по стандарт, тренировка по стандарт, всичко е, нали, чисто както трябва, но е онлайн. И първите на брой се класират за състезанието. Викам, да се пробвам за това състезание. И ставам 60 човека трябваше да отидат на състезанието, аз ставам 63-ти. Викам, на квалификациите. Викам, за малко, аз нали, още съм много слаба в кросфит. Обаче получих шанса, че 3 човека от тези 60 не са се записали. Точно 3. И 61-я, 2-я, 3-я получихме шанс да... И ти последен. Последен, най-последен. Викам, давай, отивам. На това състезание нали, от 60 и там завърших 40 и някой. Някъде. Нали, дръпнах в класирането, но пак ме пребиха, смисъл, нали, много по-добри атлети имаше, обаче на това състезание усетих атмосферата на кросфита и на истинско състезание с международно участие. Варна Тролдаун на състезанието, заради COVID прекратиха дейност още от 2020, но това лято е анонсирано, че ще има пак Варна Тролдаун. 5 години по-късно пак ще отида във Варна. Чакай, във Варна нямаше едно Марчо се беше явил, не, май беше с кофички, с набирания, с... Друго е. Друго ли беше? Друго ще е, да.
Марчо на друго сигурно ще се явява, защото в кросфит не съм го виждал на такива състезания. Така. И от това състезание ми отвори очите за кросфит и оттам ми казах, това е моят спорт и позарязах бойни спортове, всичко. Плуването само си остана така, между другото. Само за тези, които не знаят, Фифо го извадихме от басейна днеска, за да дойде. Вчера награждаваха го и го докарахме. Колко медала взе? Плуването е между другото и вчера взе 4 медала обрал. 4 индивидуални дисциплини, взех 4 медала. Той просто е така си го оставил. А ако се захване, тогава ще видите какво ще стане. Тогава вече гледайте какви купи ще парчатни медали. Продължаваш обаче с ти сам ли ще готвиш? Или просто ти ходиш да си тренираш и решаваш, видиш състезание и викаш, мога ли аз? Абсолютно сам на плуването се готвя. За кросфит и следвам програма. Но за плуването се готвиш сам по стари схеми и се явяваш и си печелиш? Абсолютно стари схеми. Серийките аз си ги измислям, какви серии да плувам, какви упражнения да правя. Просто те като съм ясно, нещата си се получават. Чакай, че на мен ми стане интересно, те хората сигурно се вълнуват от медалите. На какви дисциплини се ви? Коя е най-силната? Първо и на какви се ви? Брусист съм аз като цяло. Плувам бруст и като допълнителен основен стил ми е съчетано. Делфин, крол плувам също, нали, плувах и крол и делфин на това състезание, но основната дисциплина ми е брус с втора основа съчетано. Всеки пловец има една основна и винаги една, която също е много добра. Така, това е най-често. Примерно много често е както е бруст с съчетано. Много често е делфин с гръб, примерно. Примерно бруст с гръб много се бият. Няма или много рядко е човек, който е много добър в бруста и втория му основен е гръб. Това са на два много различни стила. Брусисти мразим гърба, гърбисти мразят бруста. Има такава сентенция. Ясно. Пловците наистина ще ме разберат за какво говоря. Много помага и ти как си ги съчетал плуване, кросфит, какво ти знава. Ти толкова много състезания, ти на арената няма какво да тръпнеш ти. Ти си минал през стотици състезания, ти си привикнал, свикнал въобще. Да, това е огромен плюс, че съм минал и аз от 20 години средно, ако имам на година по 5-6 състезания, на състезания имам по 4-5 старта. Сметни само колко стотици пъти съм бил в готовност да ми кажат 3-2-1 старт. Димо ще плаше с едно екшън. Да. Димо. Димо. Така че наистина това чувство да си в готовност и да знаеш, че след няколко секунди просто трябва да си готов на 100% и да направиш и да си концентриран. Аз съм го изпитвал стотици пъти през живота си и естествено имам адреналин. Адреналина помага, но адреналина трябва да е такъв, че да помага, а не да пречи. Има случаи, в който пречи, но абсолютно, така трябва да го направиш, че адреналината помага, защото ако си прекалено спокоен, пак не е добре. Трябва да имаш адреналин. Трябва да си, като си в адреналин, си по-съсредоточен, по-внимателен. Ако си спокоен, може да объркаш нещо. Демек трябва да имаш контрол над адреналина, иначе ще изтребя. Трябва да го има, но да го контролираш, правилно му каза. Искам да обясниш на хората за професионалния спортист. Ти професионален спортист ли си? За професионален спортист ли си имаш пловец по-точно или не? Така, аз не съм си имал никога за професионален спортист, макар че съм бил на много състезания, които се водят професионални. За мен да си професионален спортист означава това да е нещо, което изцяло правиш и нещо, което ти докарва дохода ти. Това ти е професията. Това ти е професия, която да си изхранваш себе си, да изхранваш семейството си. На мен спорта не ме изхранва. Аз имам друга професия, както хората знаят, аз съм инженер. Това ми е основната дейност. Аз много хора ме питат как съчетаваш всичко. Става ли ти време за основната? Става ми, да. Намирам време за абсолютно всичко. Просто като си наредиш деня правилно, всичко е наред. И като си имаш приоритети, сега това ще правя, сега това ще правя, сега това ще правя и много дисциплина трябва също. Така че се върнем на професионален спорт. Докато си 8, 10, 15 годишен, 18, ти за мен няма как да си професионален спортист, защото ти живееш къщи и най-вероятно родителите те гледат. Окей, може да си на 16-17 вече да ходиш по състезания, да имаш някакви хонорари, нали, спечелваш такава титла, но професионален спортист това ти е професията. Мен никога професията не ми била спорт, макар че аз съм сигурен, че даже тренирам повече
имам повече мотивация и спортен дух от много професионални спортисти. То ти е вродено от тебе. Да, защото много хора го правят може би по задължение, защото това им изкарва прехраната. Аз го правя от любов към спорта и заради това го правя, имам такъв хъс и такова желание. Когато те изхранва обаче, да знаеш, там имаш едно задължение. Точно така. Това те притиска и те притеснява. И до някъде го правиш по задължение. Като правиш нещо по задължение, малко и мотивацията пада така. Но като правиш нещо с желание, просто няма какво да те спре. Така е, абсолютно. Добре. Сигурен съм, че най-интересното на зрители също ще бъде зрители. Зрители колко да станат тия? Нека има. Нека са. На тия 100 000, където сега ни гледат. В момента. Да. Как реши, първо, че си много зает с абсолютно всичко. Как реши да се запишеш в Игри на волята? Вярваш ли ще изкараш, защото това са много месеци да те няма? Да. Айде в работата си вземеш отпуска първата, няма да плуваш. Пак ти казва организация, нали, като си ги нависиш. Да. Как ти хрумна? Гледа ли всичките сезони преди това? Гледал ли си, фен ли си бил? Или е така, че Штрак не ти казва, отивам в четвърта сезон? Аз съм абсолютен фен на игрите. Браво. Първи сезон видях, че има такова нещо по телевизията, вече когато стартира септември била пак. Да. И аз си викам, добре, аз защо не съм разбрал за тези кастинги? Как не съм разбрал за тези кастинги? И имах там един познат пловец от едно време в първия сезон. Не само заради него, беше ми интересен целият формат. И си казвам, бе, това мога да се справя. В смисъл, аз плувам, по плаж съм бил, аз съм работил всичките ми студентски години съм бил на плажа. Да. Спасител и джет инструктор. Първо спасител, после няколко години джет инструктор. Това съм на плаж, да ме пече слънце, да правя някакви физически неща, нали, да плувам, такова, това ми е толкова присъщо. И още за втори сезон си пуснах анкета, ама такова, не знам, имах желание, ама не бях чак толкова надъхан. Викам да пробвам. Не ми звънаха още за първи кастинг. Знаеш, първия подбор е одобрение по документи. Да. И чак одобрените, защото те хиляди хора кандидатстват по документи. Няма как всички ги викнеш на кастинг. Mm-hmm. И следващия етап е вече жив кастинг. За втори сезон. Какво е живи кастинг? Ами първия етап на жив... Първото е документи. След това на второто отиваш, какво се случва? Аз съм сигурен, че никой не знае, въпреки че излизат някакви клипчета в залата, как всички вдигат засичат нещо, но това вече е физическата. А втория, може ли да кажеш етапите какви са? Ами да, те много пъти са го казвали. То не е тайна. При нас беше тичане. Втория на стадион. Да, първият ти е документи. След това първият етап на живия кастинг да те видят на живо. Да. Първото нещо, което ти се случва физически. Да. Отиваш и на стадион тичане. И не е нужно да си най-бързия. Там не знам как подбират хората. След това има едно кратко събеседване между нас и примерно сме 15-20 човека на това тичане. На групи сме разделени, нали? Не сме 100 човека. И след това почва отсявката. И това е първата отсявка на живия кастинг, след тичането. И след това, нали, подписваш разни документи, запознаваш се с договори. След това отидеш на събеседване с психолози, с продуценти, там с хора от екипа. Това е интересно. Това е най-важният етап според мен. Да, защото ако си интересна... Да, там ще те забележиш. Демека, значи ще влеза на 1000%. Еми, вътре си, само пуска анкета. Те кастингите вече ще започват най-вероятно скоро време. Още зимните кастинги, така че... малко, отидаш ти направо там на... Направо в All Stars. Фил, приятел си мисля. Добре, нека друг добре, заради тебе, заради Алекса, ще отида в преди вас. Нека друг сезон, добре, да не се закачим. И после отиваш на разговорите, там дълги ли са? Да, значи зависи, там вече е много... Сериозни ли си или има забава да ти види дали имаш хумор, дали нямаш... Значи това не е интервю за работа, да си сериозен, да седнеш така на масата и да говориш. Значи там са много по-разкрепостени разговорите. Има провокации от тяхна страна, може да карат да правиш някакви работи, може да карат да редиш пъзели, може да карат да се съвлечеш фанелката, всякакви неща, значи те наистина искат да видят какъв човек си. За мен там е основата на целия кастинг. Аз мисля, че там е основата. Там може да те забележат, защото някой на документалния етап може да не го забележат, както мен за втори сезон. Въобще не ме викнаха. Да. И за трети сезон, когато ме викнаха на кастинг,
И ме питаха за кой път кандидатстваш, аз викам и миналото година също кандидатствах и не сме те викнали. И викам да. Странно. Мек. Може да има хора, които просто... Мен ми е странно, ама. Да, просто не са ги забелязали по документи. Да. Аз помня тогава не бях пуснал и може би не помня как съм си направил анкетата. Тебе провокираха ли ти с нещо на къса? Провокираха ме, да. Всеки провокират го. Примерно, за какво ме жегнаха мене? Питаха ме, примерно, какви комплекси избивам с този спорт, който го правя, някакви такива неща, нали. Да видят, примерно, ще си ядосаш ли, как ще реагираш. Аз веднага ще им отговоря да си скрие женските черти. Да не издавам още чак толкова от кухнята, но наистина кастингите са много интересни, може да те държат. Това ще да кажа, че е много готино това и ще отида, ще ме вземат и няма да ида, да видят кой съм. Много са готини 100% кастингите, а след тази беседа да те видят, що за човек си, защото аз съм виждал страшно много различни персони в Игри на волята. Със сигурност не взимат само топ спортисти, нарязани япони, културисти, щангисти, шампиони. Нали, има си и такива, които явно са забавни и те ги подбират. Това ще направи точно. Да, се вижда. Има си хора за сиера влезнали. А след това има ли нещо друго? Има още етапи, има още на кастингите. След това реално ти не получаваш никаква информация, данни и така нататък. И след това евентуално ако ти звъннат и след това пак други физически тестове, пак събеседване, после медицински тестове. Ако сте харесали пък на другото си издъниш, пак ще взема. Те си подбират. Значи, такъв профил като моя, наистина най-много хора кандидатстват. Аз затова... исках да ме вземат, наистина не вярвах, че ще ме вземат. Значи, аз знаех, че ставам, но знаех, че като мен има още много други подготвени хора физически. Виждаш ли? Аз знам, че ставам, като мен други толкова зле няма. Така че, ако си някой серджия и примерно си интересна личност, не просто си добър спортист, според мен шансовете са ти по-големи. Да, това исках да кажа и аз. Когато се отличаваш и примерно ще направиш, ще го махнем после, когато вече останат шампионите накрая, да вдигне рейтинг, нещо примерно. Не знам, зависи, но профила на спортист е най-труден за влизане. Факт. Защото има много натренирани момчета, абсолютно. Да, примерно сигурно това е моя лойка. 70% от хората, които кандидатстват, са натренирани физически, другите 30, 20, 30, даже повече от 70. Дето, примерно мога решавам пъзел, някой ще каже, мога да се карам с хората, някой ще каже, да знам. Да. Има си. И като извъннаха да ти кажа, че влизаш... Мале, направо. Направо ти казвам, не повярвах, викам сериозно. Колко време ти извъннаха преди да започне? Няма месец. И ти звъннаха и като Няма месец, защото все пак трябва, не може да звънат няколко дни по-рано, трябва всеки работи, всеки има ангажименти, семейство, трябва. Така че звънат достатъчно по-рано време, което един месец е достатъчно време, за да можеш да си наредиш нещата с работа, с ангажименти. Гледаш непознат номер или пише Игри на волята? Не, човека с който си комуникирахме по време на кастингите, буквално гледам си телефона. Това беше няколко дни след поредния етап от кастинги. Принципно аз знам, те не звънат за отказ. Те не звънат на всеки да му кажат не. Знаеш, че всичко етапи са приключили вече? Всички да, почти всички. Има едни тестове накрая, които реално малко хора не са ги минавали, защото и примерно имат някакви здравословни заболявания. Но ако знаеш, че си здрав и нямаш проблем, те медицински тестове ще ги минеш. Защото не могат да вземат някой с супер високо кръвно, примерно, в нормална среда. Той ще отиде там, ще гладува малко, ще припадне. Мога да си отиде, как се вика, и това да е проблем за продукцията, така че те търсят здрави хора. И това е последният етап, но вече ти казват, одобрен си, и звъни ми телефона на въпросния човек и аз само седи и гледам и изтръпнах канати. Това няколко дни след кастинга. Направо изтръпнах, вдигам и само думите бяха: ще гладуваш това лято. И аз такъв, сериозно ли, честно ли, не можа да повярвам. Толкова се зарадвах, да, много яко чувство. И вече след няколко изречения, наистина оставах, че не е шега, че наистина съм вътре. И тогава помня, че бях на работа и не исках да го покажа веднага там пред колегите. Тогава работих на друга работа, сега работя друга работа, в същата сфера, разбира се.
Защото още не бях казал на началник, на не знам си какво, че няма да ме има цяло лято. Нали, не бях казал нищо, да, и не може изведнъж да почна да се радвам и да така. И оставих си го за себе си, ама вътрешно умирах от кеф. Нали, излезах просто там от това. Не, аз излезах отвънка, излезах защото знаех, че нещо, що ми звъни този човек. И вечерта само също казах на приятелката ми, ама пак така, не казах веднага. Нещо, какво направих аз не помня. Ама тя ме усети, защото изведнъж бам звъни ми пак този въпросният човек да се оговаряме там за някакви други работи. Вика, защото ти звъни. А тя нямаше притеснение, че ти няма да ти има толкова време? Ами, не, тя знаеше, че ми е голяма мечта да влезна. Не, да, това е хубаво. Така че тя се беше настроила, че ако стане, окей. Там не е трябвало да ме пускат и от вкъщи. Да. Така че уредих си нещата в работата, нямах никакъв проблем, разбира се. Защото и там в последствие много се радваха на цялото предаване. Направо цялата дирекция, в която бяхме, просто живяха с 3 месеца с тези игри. Постоянно всеки ден коментираме битки, предния сезон, епизод, който вчера е звучи. Ти е било много хубаво, че ти стигна и до финал. И ти всеки една те говори, ти значи няма да отпаднеш скоро. Ще стига, ама не ти ли беше отвътре едно такова, че стигна до финал и те сега всички говорят, FIFA, ти ще победиш, ти си траеш. Трябва да се размина на косъм, не ти ли ставаше тъпо? Най-тъпо ти стане тъпо, ти стигна до финал. Най-тъпо ми беше след физическия финал. След това бях осмислил нещата и вече някакси го приемаш, нали? Ти не можеш да живееш с... Не, то трябва да има един победител сега. Трябва да има загубили един победител. Няма как да... Така че, но просто не казвах на никой нищо и не толкова, че съм подписал договор да не казвам, колкото аз наистина исках на хората да им е интересно. Интересно, разбира се. Те дори, естествено, са приятелите, най-близките приятели, роднини, там брат ми, знаят кога съм влезнал, знаят кога съм излезнал и ме е ясно, че съм стигнал много напред в играта. Да. Обаче, някои си мислиха, че ги лъжа, че не съм спечелил. И чакаха, даже и някои приятели имах, те си мислеха, че ги лъжа, че не съм спечелил. До последно се надявах. Много хора, мои много близки, до последно се надяваха, че аз не съм им казал, че също съм спечелил. Нормално. Аз го криех от абсолютно всички какво е станало, просто исках на всички да ми е интересно. Не съм като други, примерно, които излезат и изпеят всичко. Това за мен не е окей. Те излизат и за да им олекне, споделят. Възможно. Се случи. Примерно, знаеш кой спечели. Има ги и такива са. Ще ти кажа сезон 7, кой ще спечели. 7? Аз знам всичко. Кажи. Кажи, Вика. Оговорено е. Добре, това като ти звънна на тебе, като ти каза това лято ще го дуваш, че ще ми кажа, чакай малко, бе. Мисля, сме се разбрали така. Аз съм за резиденция. Знаех аз. Това не беше... Проблем беше. Беше глада. Тегаво ли ти беше? Тегаво беше, но беше по-малко тегаво, отколкото си го представях. Значи аз чисто психически така се бях настроил. Бях се настроил за най-лошото. Значи бях си настроил съзнанието и ума за ужасни неща, за най-лошия глад, за най-гадната мизерия, за най-гадния студ. И просто комари там. За най-големите комари. И просто като вече си се примирил с това нещо, психически, като не е чак толкова зле, е някакси по-леко. Така. Наистина е глад, наистина е студ, наистина не се къпеш, не си ми зъбите. Защо към края на лятото вече става студено? Ти до тази река, през нощта, дървета има около теб, слънцето не прониква през деня, че така нещо да напече, примерно, да задържи топлината. Аз пак с всичките дрехи, с спалния чувал, през глава, завид. Беше ми добре, но без всички тези неща, без обувки спах, с маратонки. С маратонките, с които играех на арената, аз спах, защото ти нямаш други обувки. С чорапите, с които играя, с тях спя, нали, нямаш смяна дрехи, нямаш нищо. Ужас. Така че затова имам преди за мизерия, но аз се бях настроил психически, че ще е така, че ще е по-зле. И някакси така оцелях. Вива, нещо какво се чуда аз? Защо никой не мога фане риба на тази река? Не става човек. Не, фанахме бе, как? Една рибка фанахме. Ако имаш с какво да фанеш, нали имаше някакви пръчици, кукички даваха? Да, не даваха, ние си направихме въдица. Окей, имаме
пръчка. Имаме в кой корда. сезон дадаха награда в... В трети мисля, че дадоха на въдица. Не, нищо не можаха да хванат. Не, фанаха. Плащаха 5-6 Фанаха едно от племената, не помня точно кои бяха. В трети сезон доста фащаха. И това ми го казаха и те, нали, защото аз се познавам с хората. Рибки малки обаче имаше. В реката има много риба. Има ли? Тарка. Много. Значи такива парчоци ние седиме. Големи. Седим. Тоест не седиме, седим. И така като делфини скачат и ни дразнат. Значи през няколко минутки някой рибок така, хоп, нали знаеш как скачат рибите? Да. Ти ги виждаш и няма какво да правиш. Кепче не моля. Ние като ходим за риба така. Те скачат и дразнат, да. Аз съм се навел да си измия ръце, това ми оплискават и седат, съм хвърлил на 50 метра навътре, то може би при тебе. близка, да. Добре, не можах ли някакъв кеп да си направя? Ма няма, бе. Няма. Тя е мътна, тя не се вижда, нали? Кукичка си нали, плувка си направих, кукичка нямахме. Червия намерихме. Кукичка някакво от кенче намерихме отварачка. Шупите, да. Обаче то не е достатъчно остро. Не. И реално ти имаш всичко необходимо, фърляме, след няколко минутки буквално хоп, виждаш плувката как потъва, червия изчезва, ти дигаш, няма. Просто няма скука, с която да се набуде рибата и да остане на въдицата. Ако имаш една хубава кукичка, щяхме да ловим риба. С някаква обица от жена, дали нямаше да стане? Те нямат такива работи жените, те не им позволяват. Така ли? Аз не съм видял, не. Да не те излъжа всъщност. Няма кой от обицата да си... Някой си златната обица и да... Да, съмнявам се. Обеци може би такива мънички, които са от тези капси. В All Star мога да влезеш и продъпчеш, когато си кукичка. Така, да. Мани с контра не мога да извадиш после ужас. Мани. Една объркана риба само фанахме. Видяхме, че те даже момичета я фанаха. Плувката потъва, някой само дръпна и тази риба точно явно е била и я фръкна. Така беше, ама си изядохме. Една за цял сезон. Безстрашни ти изядоха една риба за цял сезон. И фръкна ви. Да. Как намирате сила след това, когато да излезнете и се биете рамо до рамо, даже побеждавате? Не само вие, всяко едно племе, което е на реката. Как успявате? Как се случва? Психика и адреналин. Психика и адреналин, ти като няма сили вече си на припадане. На реката съм и аз загрявах преди всяка игра, загрявам по 20 на минути. Още по време в локацията, където сме. Аз съм свикнал цялото ми тяло да е загрято преди тренировка. Така правих и преди игрите. И окей, аз знам, че след някакво време трябва да тръгнем, защото вече е почти обед. И ставам да загрявам на ръката. Сами не мога, разбираш, и ставаш и сядаш. То ти приушава, трябвам да върта ръцете да загрявам нещо, ти нямаш сила. Обаче, като отиваш на арената и видиш арената и другите хора там, и битката, почвате стратегия, чуеш 3-2-1, екшън, старт и просто забравяш за всичко. Значи, след това като парцал. След това си като парцал. След играта, пускате адреналина от игра, защото има един адреналин, който държи след играта. Особено ако си спечелил, те държи това позитивния адреналин. Да. Така и след това пак. Изведнъж батериите падат. Просто едно резервно за храна си го представи. Хората от игрите наистина ще ме разберат за какво става въпрос. Сега вие тук не сте гладували сигурно никога, не може да ме разберете. Аз съм гладувал. Колко? 3 часа? 4 месеца. Бе. Аз съм ходил на състезание по културизъм. Твоето е... Знам какво е, ама нямам тази, после да излеза на тази битка, нали? Да, престиж да не ядеш, да сваляш килограми да си за... В залата, като си влезнеш и си тренираш и тръгваш, ама вие там сте на много глад, с много натоварвания. А на тебе плуването страшно много ти помагаш там. Ама то има разлика в басейн и вода, нали? Има басейн и море, има разлика. Ама за нас пловците, окей, сме навсякъде. Естествено в морето имаш течения, не виждаш, нали, нямаш очила, има вълни, различно е. Ама пак си много пред другите. Естествено, да. То се видя. Даже аз не си използвах целият потенциал в водата. Това да можеш да плуваш добре, по-скоро е като го изплуваш, не да го изплуваш много бързо, не да го изплуваш много по-бързо от другите, а да си спестиш силите.
Защото аз примерно мога да изпълня нещо за 1 минута, примерно, без да бързам. Някой да го използва минута и 30. Окей. Обаче тези 30 секунди няма да ти повлият чак толкова. Ама си изхъбил. Обаче аз излизам от водата и съм супер свеж и продължавам. А човека са минута и 30, излиза и му трябва още 1 минута и 30 да се освести на кой свете. Да. Това е позитивно. Ти разпределяш на цялото трасе. Пловците по-скоро не си използвахме това, че не се изморяваме във водата, отколкото да изпълнят много бързо дистанцията. Да, разбрах. Защото те си хвърлят всичките сили, след това са... Те и да не искат си ги хвърлят. Просто ти, когато плуваш с грешна техника, изисква много повече енергия да стигнеш до дадена точка. Много повече енергия. Значи, ти и да не искаш, ти пак изразходваш, защото не плуваш правилно. На мани техниката не ти ли хареса? Коя? Старата мани от 3 сезон? То нямаше техника. Няма кое, тя ще се удари на половин метър. Нали? Аз чух, че е спекулация до някъде, че е нарочно направил, не знам дали е така. Като ме стъпи, бе. Да, мани напиши в коментарите, дали беше реално. Да, абсолютно. Ой, като Димо, той като ме стъпи, бе. Той има дъно там. Да, бе, стъпи, бе. Искам, вика помощ. Опасно. Да, беше култово. Фифо, знаеха ли за битката, която си спечелил ти в събота на твоята сватба? Защото и това гледах. Значи, черешката на тортата издаваха нещата. Аз за тази битка, значи аз обичам такива неща да се изненади. Да, както обичам да ме изненадат, така обичам и аз да изненадвам. И за тази битка, знаеш само приятелката ми, вече жена ми. Да. Тогава ми беше просто приятелка. Да. Абсолютно никой друг не знаеше. Даже бях на море там и с разни приятели и неделя приятелката ми и там едни приятели си тръгваха към София, нормално неделя си тръгнеш към София, понеделник си на работа, викам аз ще остана 2 дни по морето, защото битката май беше в понеделник или във вторник. Какво ще правиш? Тук да работя на ангажимент, че снимаме една реклама, нали? Там извъртя ги, че работя. Сам самичък, да, викам отивам на работа, в смисъл 2 дни, снимаме там за един бранд, така нататък. И никой не се усъмни, абсолютно никой, че съм на така някъде въобще свързан с игра на волята. И само приятелката ми знаеше за тази битка, абсолютно никой, родители, това никой не знаеше. Аз искам, като си пуснат телевизора след няколко месеца, когато го излъчват, да са супер изненадани. Да, много яко. Да, обаче в черешката на тортата там се издаде концепцията на сезона, защото черешката беше излъчена седмицата, в която започваха игрите. Да. От понеделник до петък беше черешката, събота почнаха игрите и нали, нарочно тя е една продукция. Да. Казахме, че ще има такива битки, там казахме, че и аз ще съм на битка и оттам разбраха някакви хора. Няма значение, пак разбраха една седмица преди играта. И аз викам, не всичките. Да, явно не всички може би са гледали черешките или не всичките всъщност са осъзнали това, което казваме, защото ние така казахме, че много не се разбра. Дори майка ми звънна и пита, чух нещо за някакви игри, но вика не разбрах за какво става въпрос. А тя е гледала съсредоточено черешката, нали? Да. Щом тя не е разбрала, като го е гледала съсредоточено, точно за какво става въпрос, за каква концепция, значи много хора въобще не са разбрали. И като разбрах, че играта ми ще е на сватбата ми, първо ми стана тъпо. Викам сериозно, сега ще се впаднат, нито ще мога да го гледам, нито нищо. Исках да е примерно предната седмица или следващата, за да мога да се събера с приятели, да го гледаме, да е готино. А в последствие в ресторанта, в който се направихме сватбата, нали, отиваме няколко дни по-рано да си дооправим всичко там и гледам навсякъде има едни плазми по стените. Викам на управителя, тези телевизори работят ли? Работят. А нова телевизия има ли? Има. Викам, добре. И го помолих само, нали, събота, като сме, само като, нали, кажа, моля всички телевизори да се настроя нова телевизия и да пуснем игрите. Аз му казах за какво става, просто викам, ще ме дават, пак ще игра, а той е фен на игрите, управителя, изкефи си той. Не сме гледали цялата битка. Примерно 1 час и половина предаване. Само аз си го зная горе-долу колко часа е финала на битката, беше към 9:15 и към 9 часа си пуснах на телефона да следя горе-долу до къде. Купоната че, нали, сватба, всичко точно. Аз седнах, хапвам си и само видях, пуснаха реклами и нали има
преди да почнат рекламите има какво ще излъчи след да. рекламите. Видях, че към края на битката и само обиколих, викам точно след 5 минути, викам моля телевизорите да ги пуснете, защото рекламите са там 7 минути някъде, докато обиколя да кажа, нали, за телевизора. И точно, бам след рекламите, телевизорите, точно на последните 5 минути от битката. Само това сме гледали. Само докато финалният компонент, дето се качих и развях знамето и останах на арената с Димо и с другите. Да. Гледали сме 10 минути от предаването. А точно тогава аз бях казал и на диджея да няма някакви... да няма някакви ритуали. В смисъл, така го бяхме измисли. Менчета, работи, питки, преди това, след това, първи танц, нали, всичко да е тайминг. Стоп. Първия врачен танц, стоп. Тайминга беше перфектен, всичко. Точно бяха минали някакви ритуали и точно имаше едни 20 минути лека почивка да си хапнат хората. Нали? Пак имаше музичка, пак имаше хора на дансинга, обаче така лека почивка и точно тогава цак, телевизорите. Уникално просто беше. Браво, много добре измислено. Митака и Чикаго ми бяха на сватбата, те са ми най-близки от сезона и те много се израдваха, те нали знаеха за какво става въпрос само те и просто перфектно се получи. Ще имаш сега гитка голяма за All Stars. Да, та в крайна сметка викам, добре, че беше начин на садата. Много яко се получи, много яко се получи. И аз като го гледах. Двоен празник. Да. Наистина двоен празник. И гостите всички много си скефи. Много готино. И то първия не е да са знаели, нали, че... Първия. Много хубаво. Много яка изненада. С всичките споделени на твой сватбен ден направо жестоко беше. Жестоко. Кажи ми сега каква ти е нагласата за All Star? Вече знаеш кой ще влиза? Не ги знаеш всичките, но знаеш... Това е много малка част от целия All Stars. Ние не ги броя, колко? 6, 7, 8 човека да сме до сега. Колко ще има още? Горе-долу сигурно още един-двама да има, то предаването приключва вече. Мислиш ли до кога е? Края на ноември би трябвало да е. Би трябвало да е края. Значи принципно винаги е края на ноември, края на предаването, до тогава има 3 седмици, най-много 2-3 битки да има още. А вие тук колко сте? Значи около 7-8 човек са не ги броя, нещо такова. Не знам, зависи какви хора влезнат. Чисто стратегически не мога да кажа какво ще правя, защото не знам с какви хора ще се събера. Със сигурност ще играя малко по-мъдро, отколкото в четвърти сезон. Защото аз там не знаех нищо. Аз там не знаех, че трябва да си направя коалиция, не знаех, че трябва да играя с някой. Аз бях за игрите. Ти сега си предпочитаната коалиция в интерес. Ще видим. Физически ясно, че си се готвя. Промени ли си тренировките? Не. Значи, готвиш ли се както си? Аз се готвя за състезания по кросфит главно и като дойдат състезания по плуване. Да. Отделно някакви такива дребни неща, които като наближи ще ги потренирам. В интернет си решавам разни пъзълчета, танграмчета. Аз мисля, че обаче ви изненада този път и тия път не знам, сигурно ще сложат някакви. Ще стане интересно. Готвя се за такива неща, готвя се за всичко. Изкриват малко игрите, защото общо взето вие ги знаете. Ама те да ги повторят, то пак ще е интересно. Те не повтарят всички. Този сезон, примерно до втора, трета, четвърта седмица, почти само нови игри имаш и аз седа и пред телевизора викам, тая игра много яка, тая игра много яка, тая игра искам да играя. Много яки игри имаха, нови, които аз не съм ги играл. Така че измислят, всяка година има нещо ново. Знаеш ли кой искам да влезна? Кой? Юлиан. Юлиане! Да. Той може да е Юлиане, влизай! Юлиане, влизай. Или с покана, защото най-вероятно ще викат и, защото наистина няма за всичките. Трябва и с покана да ги. Няма как. Най-вероятно ще ги викат с покани, но и аз него много харесвах Юлиан. Да. Сезона беше фаворит. Да. И на мен фаворит. Много силен играч. Колко битки направи този човек? Много ще ако той ми е бил фаворит и аз като съм гледал това предаване на първи сезон, дори не съм си мечтал да влезна в това предаване, камо ли един ден да ме сравняват с него по победи, по сила. Ти спомняш си как изгуби този финал? Помня, да. Гласуване. Да. Беше с битка срещу Добът. Беше малко спорно. За първи път беше това да няма битка. За първи и последен път с гласуване. С битка, но с гласуване и то много близки резултати на СМС-те.
Що Не го знам. направиха така, Не не ги знам. срещнаха един срещу друг? Нямам идея. Никой не знае. Теории никой... някои знаят, ама ние не знаем. Ние не знаем и няма и да разбереме. Някой, ако знае, напишете в коментарите. А ако някой ако знае, пишете Това долу. е причината. Каква е причината, Юлиана? Само може да гадаем. Ваня и тя, и с нея ще е добра битка. А Ваня, да, тя си спечели И мястото, тя спечели. така че тя е сериозна. За мен тя е най-добрата, може би, за всички сезони. Наистина не виждам. И аз не виждам. Тя си спъкна в нея сезонно, като и виждам качествата и на сегашните. Знаеш ли коя е една от любимите игри? Коя? Аз така съм си кръсих, хвани ме ако можеш. Да. Тая игра е брутална. Знаеш Андрей, колко е? спомни си какво направи? Знаеш колко чакахме тази игра в нашия сезон? Значи мечтаяхме си за тази игра. Значи, искахме тази игра, аз и още 2-3 човека, Гого един от тях. Тази игра я искахме и даже аз исках срещу Гого да игра на тази игра, ще е много интересно. Чакала също искаше тази игра. Нямахме я. Нямахме и много съжаляхме, тази година имаше. Нас ни пропуснаха. Много ми се иска да видя на тази игра как ще се... Няма да забравя Андрей какво направи. Той нямаше. Той тази година беше малко скучно, защото така бяха наредени, че нямаше интрига. Но тогава имаше интрига, мисля, че когато Андрей тичаше. Андрей оставаш сам, никой друг не можеш. И тактиката му беше добра, защото почина единия път, хванаха ги на един-два пъти, се включи и вече на финалното, бяха се изравнили вече на финалното, той ги подгони. Това е много дълга игра, в смисъл ти по телевизията гледаш едно, но наистина това търчане без да спреш, този държи пулса висок. Чули едно изказване на Андрей, когато го пуснаха сега в събота? Че ще ги бие всичките дори... Когато вика дори съм пред умиране, пак ще да и ще вика, пак ще бие всичките. Да, беше много силно изказване. И всичките седят и мълчат. Никой нищо не казва. Те заложиха на другия и той явно заради това му дойде. Възможно е малко, от това да е дошло. Че го подцениха. Въпреки той всъщност го разгруми. Той го разгорми просто. Нямаше никаква интрига. Даже аз сам се очудих как няма... Въпреки че аз ще да направя грешка, защото аз ще да заложа пък на Милен. На 1 милион % залагах на Милен на битката. Как няма да заложиш на победителя? Даже нямаше и да го гледам, ще да си хвърлям жабки да си правя вода. Да, те даже само на старите играчи залагаха, освен на Андрей и мисля, че още... Не, само при него заложиха на другия. Оттам май се научиха, че трябва да залагат на старото куче. Да, точно така. Сбъркаха още Зорница. Падна, Зори. Тя отпадна, на нея заложиха, ама и аз бих заложил на нея. Как тя заложиш? Заложа, разбира се. Аз винаги бих заложил аз на стаз. Зависи кой е, ама... Добре, как ги виждаш нещата, ако вкарат All Stars? Едно племе хора, които никога не са гледали игри на волята. Това няма такива. Всички гледат игри на волята. Не тръгват примерно на НДК, за да гледаш игри на волята, не. Влизаш. Готов си. Тръгваш по вид, здравейте, гледате ли аз телевизия, не гледам. Преди аз па нямам телевизор. Добре, представя си ги пуска там. Сега ще почвате правилата да научат. Късмета начинащи и да ни опукат там. Да ви изджашкат. Те нема знаят кои сме ние, нема се страхуват от нас, че сме някакви добри. Те въобще ще викат, той е фил шампиона, по какво е шампион? Да, я го дай насаме. Ще мине някой от село, ще взема, че кажат, тия коци трябват ли ви? Ще ги извадат. Ще е интересно. Не, няма да е интересно. Следствено, ще вкарат 100%, защото All-Stars ще бъдат всичките в стари сезони. Аз така си мисля, нямам никаква информация, много хора ме питат кога ще. Аз където съм първия с покана за All Stars, не знам кога ще, само ти знаеш, ама аз не знам. Айде да ми кажа да ми е интересно. Продукцията не знам, но той знае. Аз ще им кажа, питайте хора в коментарите, ще ви напиша. Питайте кога ще. Добре, няма да ти казвам, за да ти е интересно. И на вас няма да ви казвам. Но да знаете, че знам. Какви си плановете тук на след FIFA? Аз си действам по моите си задачи. Основната ми работа си ми е свързана с електроенергетика. Спортувам си супер активно. Стоп! Така. Ще да си забравям мисълта преди финала. Каза за глада. Гладуваш ли навън? Дали гладувам? Да. Не, преди игрите погладувах малко.
Просто да видя как. Сега гладуваш ли? Да, ясно. Не, че сега си не, готвен. сега няма защо да гладувам. Режимите ти е с здравословен начин Да. на хранене. Не си позволяваш пица или бургер или един път в седмицата или ако си на гости. Значи, плюса да тренираш много и че можеш да си позволяваш всякакви храни. Да, Не е постоянно. и аз това Значи, го знам. аз съм на мнението, че трябва да се ограничаваме, но не да се лишаваме. Браво. В основното ми ежедневие се храня добре. Да не кажа почти перфектно. Примерно от понеделник до петък се храниш добре, спортуваш всичко, събота нали пак спортуваш. Обаче събота вечерта излезеш на ресторант, на Разпускаш. пицария, на нещо. Въобще няма никакъв проблем да изява една пица, да изпия едно вино или Това ще нещо да те такова. питам дали Да изява защото един... някой прави алкохол. Не, абсурд. Рядко, не, рядко пивам, но пивам. В смисъл Не по ти е поводи, проблем, не. да. Да изпия една кола или ядат ми се бомбони, да изявани бомбони, нали? Въобще не го мисля. Но аз знам, че като в едни 80% от времето ми съм стриктен, те другите 20% не мога да надвезнат. Няма какво да се случи. Особено като тренираш много и сега до някъде и генетично съм предразположен метаболизма ми да е бърз. Но метаболизма се забързва и с начин на живот и тренировки. Абсолютно. Ти знаеш с твоите се. неща, Да, много да. по-добре от мен дори. Разбира се. Така че Точно не така съм е. от тези лудите, къде не мога да си позволявам захар, не мога да си позволявам. Позволявам си, просто е порядко. Ти ли си готвиш или си ги набавяш с знания, защото винаги можеш да си набавиш. Протеинов хляб може да вземеш, шунка може да отидеш, вземеш една пилешка пържола рис, картофи. Или ти си приготвяш от... По-скоро вкъщи се приготвя храната, закуската По-удобно. е елементарна, овесче, доза протеин, плодове, нали, супер елементарно. Ориз с пилешко, пуешко, с финско се готви много лесно. Абсолютно. Картофки, салата също се Никой прави не супер вярва, лесно. че за 40 Да. минути можеш да сготвиш Да. за 2 дена, например. Да, Много е... и си имаш и разнообразието до някъде. Така че това са ми горе-долу храните, които явам. Браво. Употребявал ли си някога препарати? Никакви забранени препарати не съм Браво. употребявал. Значи, хора, това е жив пример, че не е нужно да си на стероиди, да употребяваш нещо, за да изкараш преса, да си обилен и да си релефен, нали така? Точно така, значи то се вижда, който ме познава, вижда, че аз съм в един постоянен, почти пик на топ форма Да. от години насам. Значи, Няма че спад. ти ако си на препаратите, ще имаш спадове. Точно, и то ще са да. видни и в резултатите ти, и в визита ти. Да. Аз нямам спадове, аз съм на едно постоянно нагорно с резултатите ми, постоянно си повишавам резултатите, килограмите, които вдигам. Даже мога да кажа, че и в плуването си подобрявам резултатите. Браво. Следователно подобрявам визията си и всичко това е само с правилно хранене и има и хранителни добавки. Да. Но аз това винаги казвам. Храната трябва да ти е наред, че да прибегнеш до хранителните добавки. Не можеш да се храниш зле и да очакваш от добавките. Затова си казал добавките, добавяш нещо към храната. Точно така, не е основно. Да. Това го казвам на зрителите, защото ти го знаеш много добре. Да, абсолютно. Така че храната, ако ви е окей, първо помислете за да тренирате качествено, после храната да ви е окей или горе-долу на едно са двете, ама за мен по-важно е тренировката. Ти можеш да се храниш добре, ама ако настъпва в зала, нищо не правиш. Може да стъпва в зала, да не се храниш добре, ама пак да имаш резултати, нали така? Да. Така че на първо място е тренировката, на второ място е храната и чак тогава може, ако не ти стига от храната протеини, вещества, витамини и така нататък, които на много интензивни тренировки, като моите ми трябват, вече и добавки. Искам едно обещание. За. И това продукцията искам да го види, че FIFO още не е разписал договори с вас. Тук сега ще разпише. След All Stars ще ни гостуваш отново. Ти пък очаквах нещо по-сложно да ми кажеш. И след гостуването вече ще отидем да дадем пица и да пиеме по едно вино. Никакъв проблем. Значи обещавам. Приятели, това беше всичко от нас. На гости ни беше FIFO. FIFO за мен беше чест и удоволствие. Благодаря ти много и го очакваме номер 1 в All Stars. И аз благодаря, супер разговор стана. До скоро.